Вие някога удрил ли сте шамар? Да. Веднъж го ударих шамара и той влезе в болница. И когато излезе от болница, започна да бърка римите. Той до тогава рапираше само с мой. Изведнъж почна да бърка мой с кой. И се получаваше понякога грешка. Например, как си кой, добре съм мой. Или как си мой, добре съм кой. Да ходим ли мой, нека да стоиме кой. И тогава си задаваш въпроси, кой да стои, къде да ходи. И ставаше някакво меле. А посягал ли сте някога на жена? Посягал съм на много жени. Обаче това води до много детия, така да го кажа. Всякакви деца имам. И това е проблем. И затова предпочитам да си посягам сам. Нали, така по-безопасно да го нарека. От време на време с моите колеги, нали, тук като си почиваме, това е стаята за почивка, но те не ни позволяват да влизаме в нея и затова тук пред стаята за почивка си сядаме. Вие одобрявате ли насилието над жени? Вижте, аз по принцип над неща не одобрявам нищо. Аз по принцип съм под земята, това ми е работа, нали, да съм под земята, затова предпочитам насилието под жена. А вие ял ли сте шамари като малък? Не, шамари не съм ял. Ял съм най-различни други неща. Нали, пръст сме яли като деца, да се забавляваме, да си показваме черните зъбки един на друг. Стоножки, нали, за протеини, нещо, ако трябва. Обаче шамари не съм ял. Значи, баща ми отишъл при дядо ми, бащата на майка ми, нали, и поискал ръката. И дядо ми взел, че го приел буквално това, и отрязал ръцете и му ги дал. И те се разбрали после, че не искал ръцете само, ами, нали, да я вземе, и така си я взел, нали, ама без ръце. И така се взели и живяли дълго и щастливо, като в приказките, без ръце. И те, като съм се родил аз и като съм правил бели, искат да ме пляскат, обаче не може, защото няма ръка. Пробваха да си връзват някакви неща, да не бият, примерно, баща ми да си върже колан на рамото и да се върти, нали, и да не шляпа с колана, обаче това не ставаше. Викаха съсед един, който пък имаше